Гледате дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е доцент Григор Сарийски от Института за икономически изследвания към Българската академия на науките. И така, доцент Сарийски. България е по пътя на фалита. Здравейте, господин Иванов. Аз се притесних от такова заглавие. Вие се притеснихте, ама излезе такъв доклад на Министерството на финансите, в който доклад на Министерството на финансите, вярно, че някои колеги и медии позасилиха черните краски, защото представиха като нещо, което се е случило, а т.е. предупрежденията в доклада, какво може да се случи, ако говорим по този път, ги представиха като едва ли не, вече стана. Да. Но докладът е доста тревожен. И сега, точно поради тази причина съм ви поканил, тъй като ние с вас не за първи път правим предаване на тема икономика, финанси, макроикономика. И мисля, ще вие да анализирате данните, с които са публично известни, и да ни кажете какво е това. България наистина ли е по пътя на фалита? Това паника ли е? Или пък наистина е реална опасност, макар и не сега веднага. И така, да започнем първо с данните, които бяха изнесени в този доклад. А и в БНБ, а и в Евростат и така нататък. Всъщност в БНБ основното, което беше изнесено, бяха нови думи в техния речник. Нали? Спомните си думите, с които те окачестиха. Доклада не искам да ги повторя, защото все пак гледат и деца. Що живописни бяха. Но аз наистина да не подозира, че Централната банка може да употребява такива изрази, но се оказа, че може. Сега основното, което ни казва този доклад е, нали, на първо място, че публичните финанси се употребяват по непубличен начин. Нали, аз поне това успях да разбера, защото докладът не беше предназначен за публично обсъждане. Това го пише, между другото, на трета страница от доклада, че той не е за публично обсъждане. А проблемът е, че вътре става дума за моите и за вашите пари. Тоест, нещо, което се взима от всички нас, нали, е обект на, така да се каже, едно конспиративно обсъждане в нещо, което няма да стигне до широката общественост. Нали, това за мен е най-притеснителното от доклада. Имаме ли информация или поне подозрение как този доклад, който не беше предназначен за публично обсъждане, изтече публично в медиите, както впрочем и онзи, това не беше доклад, а проектодоклад, чернована доклад на Българската народна банка относно подготовката ни за влизане в еврозоната и реалната ситуация, което също не беше за публично осъждане, даже не беше официално одобрен, пак изтече в медиите. Той беше даден, между другото, доклада, за който говорите на БНБ, беше предоставен от председателя, гуверньора на Българска народна банка на партия Възраждане, доколкото знам. Така че откъде е изтекал? Вероятно от някой, който е свързан с партията. Допускам го това нещо, няма как да сме сигурни. Ама как така на партия Възраждане? Ако ще се дава на парламента, се дава на съответната комисия, нали? Примерно бюджет, финанси. Напълно сте прав. Значи, ако нещата трябва да бъдат така, както трябва да бъдат, първо, този доклад трябваше да бъде готов август месец. Второ, освен така полутекстовете на Българска народна банка, вътре трябваше да има и текстове на Министерство на финансите. И трето, той трябваше да бъде представен за публично обсъждане, но не стана нито едно от тия неща. Как, като човек, който също има вътрешна информация, понеже твърде, че аз малко имам, малко множко, този вариант на доклада, чернова на доклада на БНБ, дали не беше предоставен първо на всъщност на членове на правителството, които са го предоставили на някой, и предоставя на членове на правителството, точно защото по правилата, даже не знам дали закона не го пише, този доклад трябва да има две части. Един е на БНБ, а другия е на правителството, изготвен главно от финансовото министерство. И дали не изтече именно от правителството, и дали след това пък именно правителството не се отказа да пише своята част, и беше взето политическо решение и БНБ да не прави своята. Тоест, да го възприемем като как беше контролирано изтичане на информация. Така. Възприемете колкото вътрешна информация, която току-що споделих публично. Да, да, разбирам ви. Напълно е възможно. Тоест, текстовете на доклада, онова, което БНБ бяха записали вътре, бяха меко казано притеснения, свързани с влизането в еврозоната. И де-факто, след като веднъж този доклад изтече и стана обект на публично обсъждане, правителството може да вземе позицията. Ние много искаме да влезем в еврозоната, обаче е го. Ма нямаме желание. Да. Искаме да въведем пчелния съветски опит, обаче тези ни пречат.
Така че напълно го допускам. Възможно е това нещо. Да. Възможно е. Лошото е, че, извинявайте, когато говорим за правителство, трябва да имаме предвид, че то не е съвсем монолитно, защото вътре има различни интереси. От една страна са тези, които ще бъдат пряко облагодетелствено вкарването на България в еврозоната, от друга страна стоят хората, които са свързани, да речем, с бизнеси, физически лица и прочие, които няма да бъдат много облагодетелствени. От трета страна това все пак вече беше отново служебното правителство на президента Радев. И от четвърта страна, тогава служебното правителство ни обясняваше, че да, ние ще се подготвим, ще се напънем, трудно ще има, ще успеем. Да. А сега изваждат данни, които са били известни още тогава, и които данни показват, че ние колкото и да се напълваме при това положение. Да оставим на страна въпроса, трябва ли да влизаме сега или не трябва. Настрани. Но колкото и да се напълваме, дори много да искаме, дори даже много да трябва, няма да ни вземат този дефицит. Всъщност, достатъчно е да отчетем само обстоятелството, че в последните странички, които изтекаха от докладната записка на министъра на финансите, вътре се споменаваше съкращението МВФ. Не може една страна, която обсъжда варианта за викане на помощ на, така да се каже, пожарникарите, да търси как да открие, да кажем, по-лъскаво заведение, нали, дръхарница в тази сграда. Естествено, че двете неща са несъвместими. Не може също Министерство на финансите да казва в този доклад, че финансите на страната не са в особено устойчиво положение и същото време да претендира, че България е готова да влезе в така наречения клуб на богатите. Нали, двете неща са просто несъвместими. Добре, и сега да започнем да минем към конкретните данни и вашия коментар по тях. Ами конкретните данни, първото, което според мен буде най-сериозно притеснение, е споменаването на Международния валутен фонд, тъй като МВФ винаги се вика там, където финансите са, меко казано, за това застрашение от срутване. Така че споменаването на МВФ в този доклад, при положение, че България от някъде от около 20 години не се обръщала към тази институция, е меко казано притеснително. Нали? Това показва, че финансите далеч не са в толкова устойчиво състояние, колкото се опитат да ни го представят. Това първо. Второ, конкретният параметър, който беше споменат, беше задлъжнялостта. Нали, там вие сигурно сте забелязали, че се говори за бързо достигане до около 60% от брутния вътрешен продукт. Т.е. като съпоставяме публичния дълг към БВП, 60%, което е някъде около два пъти и нещо повече от сегашната норма. В момента сме някъде около 24% и то ако вземем държавно и държавно гарантиране, което е проценти малко, нали, там се получава около 24%. За да достигнете до 60% трябва доста сериозни усилия. При положение, че ние... При брутен вътрешен продукт по рака на 170-180 милиарда лева, това означава огромно нарастване на дълга. Разбира се, разбира се. Тоест, и то в съвсем близка перспектива. И то при нарастващ БВП. Да, при нарастващ БВП може да си представите за колко десетки милиарда. И то в близка перспектива. Ставаше въпрос за период от време не повече от 3 години. Да, точно така. Точно така. Нали, което наистина буде притеснение. Притеснението е за какво ще бъдат похарчени тези пари. Защото ако наистина бъдат харчени само за нещата, които дори и до тук са предназначени, нали, имаме, да речем, покриване на разликата между пазарната цена и тази, която е гарантираната от беше 250 лева, после смъкнаха тавана на 200 лева, да речем облекчението от данък добавена стойност, благодарение на което се събират по-малко приходи в хазната и това също рефлектира в увеличението на бюджетния дефицит и така нататък. Дори да ги вземете тези неща предвид, пак не може да вържете всичките тези десетки милиарди, за които става дума при 60% от брутния вътрешен продукт, нормална задлъжнялост. Според мен това е, може би, най-притеснителното конкретно този количествен параметър и вътре не беше обяснено как България ще достигне до наистина до такава висока норма. Сега едното от нещата, за които се сещаме, е така предстоящото увеличение на военните разходи, които са свързани с все по-активното участие на България в конфликта в Украина. Дали, вчера беше един от еврокомисарите в България, който мисля, че отиде в Сопот, нали, което показва, че България ще бъде тикана да вземе все по-активна позиция в този конфликт, което е свързано с това. Да, там основно продаваме и даже печелим от това. В смисъл, ние не оказваме... Съгласен съм. Поне за сега някакви такива сериозни помощи, които да се отразят на бюджета. Да. Тоест ние да им произведем, примерно, 500 хиляди снаряда и да им ги подарим. Ние ги продаваме. Да. Въпросът е, че когато говорим за такова бързо увеличение на дълга, по всяка вероятност нещо някъде е говорено, свързано с увеличение на разходите. Аз се сещам, кое може да бъде това, освен наистина харизма на пари. С опасението от все по-нарастващи ликви, по-трудни условия за взимане на нови кредити, за рефинансиране на стария дълг. Ето, това сега също... има и падежи. Сега, да. Буквално след месец. 3 милиарда мисля, че падежират, за които са заделени пари. В момента фискалния резерв е някъде около 16 милиарда и 4, от които мисля, че около 1,2 милиарда са вземанията. Всичко останало са пари, така да се каже, пари кеш.
Тоест, нали, фискалния резерв е в едно сравнително добро състояние. Проблемът е, че през последните, може би, близо година имаме няколко аукциони, които са първо с непълно записване, а няколко, които бяха тотално отказани от Министерството на финансите, заради това, че кредиторите искат все по-високи и по-високи лихвите. Според мен това са притесненията на финансовия министър, че след като една страна, която е заявила, че ще влезе в еврозоната, дава заден ход, нали, това по всяка вероятност ще доведе до известно ограничаване на позитивните рейтинги и съответно до вдигане на още по-голямо вдигане на така наречената рискова премия. Тоест, от тук насетне, когато теглим дълг, а ние ще се наложи да теглим, защото ние нямаме приходи, с които да може да погасиме вноските, нали, които трябва да направим. Тоест, старите си дългове ние ще услужим за сметка на нови. Когато теглим нови, ние ще ги теглим при нова лихва, което означава, че разходите за обслужване на този дълг ще стават автоматично все по-големи, което ще води до набъбването на дълга. И според мен това е основното притеснение на министъра на финансите и това стои за тези текстове. Това е, което прозира оттам. Сега, може ли всъщност финансовата министърка да има предвид и... Защото сега сме в предизборна ситуация. Стана вече повече от две години сме в предизборна ситуация. Наистина повече от две години. Да. Да не говоря, че те още от 2020 се бяха затътрили в предизборна ситуация, но така. Опасенията, че заради ето тези предизборни ситуации, политиците общо, като цяло, ще гледат всеки път да обещават повече, да развързват кесилите, да дават повече на всички, но колкото се може, някои обвиняват увеличението на 50-ти, което между другото инфлацията вече го изяде, даже го преизяде. Само че аз се направих труда да проверя, простете ме ако греша, вие сте по-запознат, но май парите, които... Защото пенсиите се плащат от две части. Едната част е от нашите вноски, моите, вашите, на колегата, оператори, така нататък, държани от заплатите, солидарната система. Другата обаче, защото не достигат нашите вноски, по-малко са работещите, а и са по-ниски вноските, а пенсионерите са повечко. А другата обаче взима директно от бюджета, т.е. пак от нашите данъци. И така. Аз обаче погледнах сметките и излезе, че горе-долу едно и също е това, което се вземе от бюджета миналата година и тази година. И при това положение не би трябвало, т.е. увеличаването на пенсиите да играе такава отрицателна роля. Наистина, къде се губят тези милиарди? Обещаваха ни, че ще спестяват по 8-9 милиарда година, защото спрели кражбите, но не е лошите. А пак сега изведнъж се губят и ни 11 милиарда на година. Значи, ако са спрели кражбите на ГЕРБ 8-9 милиарда, обаче се губят още 11, значи те крадат 20. Не, извинявайте, аз сме така малко бакалски. Има го филмирано, извинявайте, обещанието на Асен Василев преди да стане министър, което каза, че със спестеното, значи всяка година може да правим по не знам колко моста, не знам къде. Аз не съм виждал мост, дори и над някоя вада, нов мост, да не говорим за мостовете на Дунав. Така че на обещание, разбира се, всичко е много щедро. Но само една цифра ми се иска да дам за вашите зрители. Значи, вижте, има едно нещо, което е приходи от данък добавена стойност върху сделки с стоки и услуги в страната. Когато имате увеличение на номиналните обороти заради ръста на цените, заради все пак така приличния растеж на брутния вътрешен продукт и крайното потребление от порядъка на около 4% за една година, означава, че трябва да имате по-големи обороти, върху които данък добавена стойност трябва да ви донесе повече пари. Нали, съвсем нормално е това нещо. Проблемът е, че приходите от данък добавена стойност върху сделки с стоки и услуги в страната не само, че не се увеличават, те дори и намаляват с 3%. Това го видяхме в декемврийския отчет на Министерството на финансите, в който пише, нали, колко приходи, колко разходи. Там много подробно, между друго, се обяснява, че да речем 10 лева от 100 лева са 10%, но така и не може да разберете каква е логиката зад намаляването на приходите от данък добавена стойност. Айде, през второто полугодие има известна заигравка с данъчната основа заради тези мерки, които бяха вкарани в фискалните стимули. Но ако погледнете само първо полугодие, при което нямате разлика в данъчната основа, там разликата е някъде около 1%. Тоест няма го това увеличение, което го очаквахме. А ако имаме по-висока събираемост, трябва не само да имаме толкова приходи, колкото увеличението на оборотите, а дори и по-големи приходи. Тоест те трябваше да изпреварат. Същото нещо е с акцизите. 5 милиарда и 700 миналата година, 5 милиарда и 700 тая. Добре, къде се губи увеличението в оборотите? Вътре в този доклад аз не видя дори един ред като коментар. А е нормално, когато предоставяте фискални стимули, значи това е като сметката за заведението. Примерно, вие сте ходили на Запад, там със сигурност виждате, когато ви дават сметката, на вас ви казват, ДДС-то върху напитките е толкова, върху храната е толкова, върху музиката и забавленията. Еди колко си, нали, толкова са акцизите, имате подробна разбивка. А Министерството на финансите дори не ви дава нещо, което струва колкото касовата бележка в заведение. Нали, смисъл, тази разбивка там я няма. Просто липсва. Добре.
Много въпроси зададохте, но аз очаквам от вас отговори. Mm-hmm. Къде се губят богове наистина? Тоест, какви биха могли да бъдат причини? То вие няма как да знаете, щом не са изнесли достатъчно публична информация, но според вас къде би могло да се губи всичкото това? Mm-hmm. Значи, министъра на финансите вчера беше поканен при ваши колеги и каза, че това нещо се дължало на възстановен данък добавена стойност. От това за януари, Добре, коментарите бяха за декември, януари или януари, февруари, вече не помня, но беше за един месец, според мене. Нали, ако си спомняте някога, за да може да се спестят акцизи, се правеше ефективен износ. Декларирате, че някаква стока изнасяте с граница, на вас ви възстановяват там данък добавена стойност. Защо ми казахте, че НАП е пробита поне частично, и т.е. държавната администрация и приходните агенции работят все по-зле и все по-зле, макар че чуваме обратното, че не работят по-зле. Не съм бил там и не съм го видял, но за да има такава огромна разлика от данък добавена стойност, трябва да има някакво разумно обяснение. Това е едното от тези, за които се сещам. Възможно е да има и други. А какво ни чака? Вече се намеква, че първо трябва да се помислим сериозно за бъдещо увеличение на доходи, включително и пенсии. Тоест, там има едно швейцарско правило, което не ще го спазваме, но да забравим за повече резки увеличения. Но не само пенсиите, социалните разходи, инвестиционните разходи, урязане на... И това го имаше в докладната на финансовата министърка. Урязане на бюджетите на министерството с 10%. Сега българин да нещо кажем, но тези чиновници трябва да им се вземат заплатите. Добре, драги зрители, ще им ги вземем, тогава ще рухне цялата държава. Точно така. Въпросът е как да управляваш ефективно администрация, а не как да я направиш бедна, която ще краде още повече и няма да работи, но това е друга тема. Да. Какъв е изхода? Ето тук гледам, че господин Иван Костов се е изокал, че за последен път ще трябва да гласува за те, ако не направят дефицита 3%. Ами хубаво, добре, сети се. Няма да го коментираме. Да. Значи, да, аманът хора, които са били в управлението, имали се своя шанс, не са направили това, за което говорят и нали, се опитват да критикуват. Нали? Подръж ми, мамо, ще да се посмея на тази, как беше. Значи, същото нещо го слушахме от Николай Василев и от който още се сетите. Значи, според мен, за да се реши проблема с дефицита, най-напред това, което трябва да се направи, е таргетиране. Значи, недопустимо е да се отпускат помощи на калпак. С вас сме го коментирали, че да речем само при горивата 25 стотинки, домакинство с високи доходи харчи 14 пъти повече бензин от домакинство с ниски доходи и съответно то получава 14 пъти по-голямо държавно подпомагане. А точно това е, което няма нужда от тези неща. Това бяха известни факти, за тези неща се знаеше и това липсата на дискреция навсякъде. И преувеличението на цените. Но бизнеса. Абсолютно. А там са големите милиарди. Разбира се, имате предприятия, които регистрират печалби, да речем, 2-3 пъти по-големи, отколкото миналата година. И в същото време те са предприятията, които получават лъвския дял от това подпомагане, за което говорим. Или пък да речем облекчението на данък добавена стоеност върху заведенията. Значи едно заведение, което се отвоило оборота, ще ползва два пъти по-голяма облага от заведение, на което оборота му е паднал на половина. А кое от двете има по-голяма нужда от помощ? Тук малко с нуждите, да знам. В условия на конкуренция, па може той, който се отвоило оборота, просто да почне да работи много по-добре, да предлага по-качествено и така нататък. Съгласен съм. Въпросът е, че за да може да... Но по сектори, фирми, които заради конюнктурата наистина направиха свръхпечалби, примерно нефтопреработката, но не само тя, наистина... Съгласен съм, но значи вариантът е или подпомагате икономиката, или оставяте да работи на конкурентен принцип. Едно от двете. В момента, в който имате COVID, нали, енергийна криза и така нататък, минавате в режим на подпомагане и подпомагате онези, които наистина имат нужда, защото същата логика, за която вие говорите, това е заплатите. Откъде накъде хората, които имат по-ниски доходи, вие ще им давате помощ. Ими да работят повече, да работят по-добре и да изкарат по-високи заплати, ако вкараме тази пазарна логика. Именно, нали, има една категория, както при хората, така и при бизнеса, която трябва да бъде подпомагане. Особено в такива периоди, в които имате COVID, енергийна и каквато съседите криза, нали, държавата преминава в този режим. Не се оставя на режим на пазара на автопилот. И винаги, разбира се, се предприемат условия, които са свързани с дискреция. Казва се, на тази категория ние трябва да помагаме, на тази не трябва да подпомагаме. Определят се приоритетни сектори. Ето да речем, Франция го прави, Германия го прави, кой още не го прави, в България това нещо го няма. И между другото, тези икономики, за които говорим, успяват да го, така, да го представят като нещо, което не е приоритетно подпомагане за техните сектори. А да речем, Франция, която създаде, как беше, фонд за информационен суверенитет и за енергиен суверенитет и за каквото още съседите, това беше представено като помощи за COVID.
макар че Европейската комисия би трябвало да санкционира всяка страна, която има прекомерно държавно подпомагане на отрасъл, предприятия и какво се сетите, заради това, че Франция успя да го представи като помощи за COVID, нали, те още не бяха закачени. Същото нещо беше, да речем, програмата Агродизел в Франция и в Германия, същото нещо беше програмата такива пресни плодове, по която се подпомагаха нали, производителите, които са в радиус от 50 км от точката на продажба и така нататък. Тоест, успяват да прокарат политики, които са пар екселанс протекционистки, но не биват санкционирани заради това, че тяхната администрация е, така да се каже, по-кадърна. Тя е по-добре платена. Тъй, да, наистина е по-добре платена. Да. Времето ни изтече, но оптимист или песимист? Ще успеем ли след изборите, независимо кой ще съставя правителство, дали ще съставя правителство, да се опитаме да поограничим този дефицит, който очевидно не ни води на добре. Някои хора много се радват сега. Само, че ние с вас сме го живели. Това е знаем докъде води. Точно така. Точно така. Сега хубавото е, че в момента има някъде около 140% покритие на борда. Тоест, първата опасност, за която там се говори, нали, как беше за промяната. Да, падане на валутния борд и промяна на курса. 140% трябва да положите сериозни усилия. Не е невъзможно, но наистина трябва да създателни усилия в тая посока. Второто, което е при тая ниска задлъжнялост, нали, този сценарий, за който се говори, рязко увеличение на 60%, ако няма някакви допълнителни неща, за които не знаем, да речем, приемане на Украина в Европейския съюз, ударно подпомагане за сметка на европейски фондове, вдигане на вноската, ако няма такива неща, за които не знаем, също е нещо, което е доста далеч като сценарий. Това, което основно трябва да се направи, е наистина да се предприемат някакви мерки за дискреция и, разбира се, бюджета, който ще бъде гласуван, да не бъде предизборен. Защото трябва да ви кажа, че така са все повече приятели и познати, когато говорим за предстоящите избори. Всеки каза, сегашните избори, пролетните са загрявка за изборите на есен. Нали? Ако наистина в парламента влезат хора, които ще бъдат същата на гласа, трябва да очакваме още от същото. И тия 6% и половина, за които се говори в доклада, според мен, биха били твърде оптимистична прогноза за това, което ни очаква при този сценарий. Да. Тоест, при този сценарий става реална опасност и да. Много вероятен вариант. Фалита на България има предвид. Доцент Григор Сарийски от Института за икономически изследвания към БАН беше мой гост. Благодаря ви. Благодаря ви за поканата.